Вие вярвате изключително много в държавата. Държавата е такава, каквато я направят управляващите. Една държава, аз виждам. Здравейте на всички! Преди да минем по същество, искам да благодаря на тези близо 700 човека, които останаха и останаха последователи на канала, тъй като ние от Crash Ahead не сме правили видео близо 2 години. Така или иначе, никога не съм разглеждал този канал като манифактура, по-скоро като израз на някакъв вид творчество. Канала беше направен с основна цел да говори за икономика, финанси и политика. И днес вероятно ще бъде първото предаване, в което ще направим един разговор за политика и затова съм поканил и Габриела Кирова. Здравейте! Здравейте! Госпожица Кирова е граждански активист, политически деятел и в общи линии, така да се каже, се интересува от международните процеси и може да сте видяли на доста места, както на форума в Давос, така и при Папа Франциск, ако не се лъжа. Да, имах 2 срещи с него последните 10 години. И да минем направо на темата. Като първи въпрос, България има ли елит? Аз смятам, че България няма елит от времето на покръстването при цар Борис, когато фактически, може би последния, така мога да кажа, елитен българин е Боян. Боян Мага. Да, Боян Мага. Аз изключително много така го харесвам. Задълбочено съм прочела доста неща около неговата личност. И според мен след този период реално в България няма елит. Може би се появява така елит по време на богомилството, който, разбира се, веднага е разрушен. И все пак елита се свързва с това да имаш да имаш национални идеали. От това време насам аз не виждам нито една група от хора и така нататък да защитават дори по някакъв начин националния елит. Повечето от тях още от времето на магълската школа, реално те отиват, искат да бъдат част по-скоро от световния елит, отколкото да правят нещо за нашата страна. Разбира се, те са ухажвани навън вече. Нали, това е една от целите фактически на обучението, което предлага и в момента Европа. По това време магълската школа фактически да накара личността да се почувства част от една по-голяма общност, отколкото в България, и съответно да почне да служи вече на техните интереси, а не толкова да се интересува от националните. В България в момента, според мен, ситуацията е изключително, мога да нарека, трагична. В парламента има хора, които половината от тях не знаят защо са там. Една част те са там, защото са просто, мога да ги нарека, древни кариеристи, които нали, искат да се харесат или на роднините, или просто да постигнат нещо в живота. Няма нито един почти човек, много са малко. Тези, които са там, след като вече нещо са постигнали в живота и за страната. Разбира се, има голяма част, която са там, защото искат просто да правят някакви, така да ги нарека, далавери или да облагодетелстват собственото си бъдеще, но не и бъдещето на страната.
Да. Но вие разглеждате този елит по един много странен начин, поради простата причина, че моето възприятие за елит означава, че тези хора трябва да имат възможности да са постигнали нещо, това, което е така да се каже като една модерна ценност в кавички, трябва да са се издигнали по някакъв начин в обществото. А това, за което вие говорите на практика е така едно духовно и вътрешно израстване на човека, това, което говорят и повечето духовни учения за това, че ние трябва да, така да се каже, да превъзмогнем себе си, да надградим себе си. Тоест, в този смисъл ние днес нямаме елит, но ние имаме под друга форма елит. Значи веднага мога да кажа по въпроса на това дали някой се е издигнал. Нали, в момента ние измерваме, така да се каже, успеха до някаква степен и с финанси, защото нали, в нашето време, в което живеем сега, успешен човек е реализиран и финансово индивид и повечето, които са в България с някакви финансови възможности, те в никакъв случай не могат да се нарекат елит. Първо, защото може би и времето е било такова, защото тези, които в момента ги наричаме успешни бизнесмени, те по никакъв начин не са предприемачи. Те са натрупали средства по време на прехода, защото просто някой им е дал едни пари, с които те е трябвало да купат някакви предприятия или съответно, примерно майките им, бащите им са ги запознали с дадени хора, които съответно са им казали, тези предприятия се продават, нали, вие трябва да ги приватизирате, но след това да ги развивате. Те вместо да ги развиват, обаче повечето от тези предприятия са ликвидирани и съответно парите са присвоени от тях и повечето от тези пари в момента са в жилища в Дубай, жилища преди това в Западна Европа, нали, на съответните хора. Те по никакъв начин дори не реинвестират тези откраднати средства в страната. Тук нищо не се развива, защото просто парите някакси се изнасят навън, за да може да не се декларират тук и просто тази група хора да могат да имат един, така да се каже, по-уреден и по-добър живот за себе си и за децата си. Така че то няма елит от тези хора, които са финансово успели. Разбира се, има някакъв останал елит от, така да се каже, може би хора на науката, философи, по-духовни хора, както споменахте. Те повечето от тях пътуват с влак, живеят скромно, нали, не както олигарсите с самолети и други превозни средства. Тях обществото много не ги причислява към елита. Да, тях по никакъв начин не ги причислява към елита. Дори мога да кажа, че много малка група хора се интересуват въобще да придобият дори знания и богатство от реално всичко натрупано през годините като знания на тези хора. Тоест, за вас, ако можем така да го обобщим и да го дефинираме, елита е нещо, което се грижи за интересите на държавата и поставя интересите на държавата пред своите собствени лични интереси. Разбира се, да. И от тази гледна точка вие смятате, че реално погледнато в България такова нещо не съществува? Не съществува. Може би има някакви единици хора, не искам да изброявам, нали, поименно, но... изключения винаги има. Да, изключения винаги има. Аз мога да кажа, че познавам, може би, няколко човека, които определено се опитват да направят нещо за страната, но там нататък тези хора, които, така да се каже, се смятат за успешни хора, те освен да правят нещо добро за шофьора си, охраната и нали, някаква група около тях, която работи за тях, оттам нататък нищо не е построено. Дори парите, които са от данъкоплатците, дори те се изнасят точно от тази група хора, които уж трябва да бъдат елита на България. Добре, този елит, за който вие говорите, а не този елит, който ние възприемаме, нали, хората, които ги виждаме по телевизията, богати, успешни, приватизирали и така нататък, те русофили ли са или са евроатлантици? Тоест как можем да ги... в каква рамка можем да ги сложим тези хора, за които вие говорите? Духовни, учени, философи, т.е. в каква посока гледат?
Учените, философите и хората, според вас, които извинявам се. споменахме, че нали, не живеят, така да се каже, толкова лъскаво и богато, повечето от тях те гледат мъдро. Аз не мисля, че те се разделят на русофили или евроатлантици, те гледат реалната картина и съответно правят анализ. Може би доста от тях, ако трябва така да назовем брой, по-скоро са русофили. Но това според мен е много грешно делене като цяло на русофили и евроатлантици, защото някакси в крайна сметка отново националния интерес остава някъде там по средата и се получава един, така да се каже, двубой между тези две групи. Аз дори когато сложа някакъв пост във Фейсбук, въобще дори не се разсъждава, така да се каже, разумно и логично и в полза на държавата. Се започва офанзива от едната страна копейка, от другата страна, нали, други обиди. И Соросоиди. Соросоиди, и соросоиди. Да, копейки и соросоиди. Но така повечето хора в София, по-скоро мога да кажа, че са към евроатлантиците, хората, които са по-духовните, те някакси не могат да избягат от свързаността с Русия. За мен персонално това е изключително опасно, тъй като тези две групи се подхранват една друга и реално погледнато едната съществува на базата на другата. Тоест, ако едната я няма, другата няма по какво да вика непрекъснато. А в същото време, както едната група, така и другата група се опитва да разкаже де-факто една и съща история. Тоест, че ние трябва да се присъединим към големия брат, без значение този голям брат дали ще бъде на изток или на запад. И тук се губи вашия елемент за този фокус върху баланса, върху средата, т.е. върху България, която е по средата на тези две посоки. Да, аз винаги се чудя защо държава, която е най-старата в Европа, както споменахме с толкова много така духовни, просветени хора, трябва непрекъснато да принизява себе си, да чака на някаква опашка за приемане някъде, винаги да се подценява и да слуша абсолютно всичко, което и се казва, защото тя дори да е партньор в някои от съюзите, тя по никакъв начин не е третирана като такъв партньор. И смятам, че България трябва да има хора, нали, начело, които да имат първо самоуважение, защото много пъти съм чувала, американското посолство, да кажем, иска това, Европейския съюз иска еди какво си. В много от случаите те не го искат, те дори не се интересуват чак до такава степен в детайли, но хората, които са управляващите, те до такава степен искат да им се харесат, че сами отиват и сами предлагат, нали, някакви неща спрямо това, което смятат, че ще бъде угодно за тях, което изглежда изключително жалко. Отделно повечето от управляващите вече са изключително зависими с някакви корупционни схеми, други неща и те по никакъв начин не стоят с достоинство, нали, навън, така че да бъдат уважавани и вече от уважението към тях да идва уважението и към страната, защото в крайна сметка те са лицето на нашата страна. Тоест, според вас в тези две групи реално погледнато не съществува никаква самокритика за действията? Да, никаква самокритика, никакво, така да се каже, никаква дълбока любов към страната. Любов до такава степен, че да искаш да я направиш най-хубавото място за живеене в света, да се стремиш към това навън тя да изглежда като един достоен партньор на съответно другите страни, с които е в съюз. Как да кажа, просто недостойни лидери без осанка, лидери без самоуважение, лидери без дори харизмата, която е необходима, нали, за това да покориш другите страни, те някакси да видят в твоята страна нещо достойно, нещо по-различно. Те по дефиниция няма как да са лидери поради простата причина, че лидера на първо място започва да създава нови лидери.
Докато ние тук виждаме, че първото нещо на тези хора, които са успели да вземат властта, нали, за последните 35 вече и повече години, е да създадат последователи. Тоест от тази гледна точка ние де-факто нямаме лидери, нали, ако ги дефинираме по този начин. Тук обаче излиза един друг въпрос, защото монетата винаги има две страни и ако кажем, че тези лидери в кавички, нали, по някакъв начин са успяли да стигнат до това да се чува техния глас, както казвате вие, имат определени неправилни действия, няма никой отдолу, който да, така да се каже, да се противопостави. Тоест тук проблема е двустранен. В смисъл, така, ако така могат да се изразят, тези отгоре правят каквото е възможно да бъде направено. Когато нямаш никаква критика, нямаш никакъв контрол от обществото, тогава какво се случва? Не, по принцип аз виждам разделителни линии непрекъснато и главната разделителна линия е между управляващите и между общественото мнение. Реално решенията, които взима управлението и желанията на обществото. Те обикновено се разминават и в крайна сметка общественото мнение според мен е по-рационалното и по-логичното. От гледна точка на лидерите, това, което се получава с създаването на всяка една нова политическа партия, винаги има един лидер и всички останали или двама лидери и така по един-двама, които се появяват покрай лидерите, нали, по-често и всичко останало е пълнеж. Няма никаква пъстрота, няма никаква индивидуалност сред тях. Нали, пак както, ако се върнем в началото, те са просто там или за заплатата си, или за така да изкачат някаква стълбичка. Но реално българският данъкоплатец плаща на хора в парламента, които аз не виждам защо трябва да са там. Защото той ги е избрал. Ами той ги е избрал, но те трябва да се намалят, може би. Защото така или иначе много от тях са неефективни, да не кажем и вредни. Защото когато си избрал някой там, ти очакваш той да носи отговорност, очакваш той да мисли, когато гласува даден закон, а не просто някой отгоре, нали, да му спуска нещо. Защото много от хората са избрани по региони реално. И в смисъл в дадения район ти избираш дадения човек, защото се надяваш той да се грижи за съответния район, от който е избран. Да, за твой интерес. Но когато той отиде в парламента и лидера му каже, не, сега примерно няма нужда тук този район да се развива, и тук сега имаме други приоритети, гласува и така нататък. И реално този район се използва за кариерното развитие на дадения депутат и в крайна сметка, за мен България, за да наистина да почне да се развива, трябва да започне да се развива по отделни райони. И да стане развитие в съответния район спрямо това, което района предлага като ресурси, като нещо, с което може да бъде полезен вече за цялата страна. И това нещо да се развива там, примерно друго нещо да се развива в друг район, да кажем в един район имаме едни ресурси, в друг район други. Ама вие говорите за държавна политика. Държавна политика, ако говорим за България, реално трябва да говорим и за държавна политика. Тя в момента не съществува. Ние всъщност, поне това, което аз виждам, са тези две страни на монетата евроатлантици и русофили, които захранват едни други, успяват да изтласкат определени личности и де-факто по средата това, което остава, може би съвсем спекулативно да кажем, тези 60% не гласуващи реално нито имат представителство, но проблема е, че и не търсят представителство. Те не търсят представителство, защото не го виждат. В смисъл, те не виждат някой, който да излезе дори на някакво интервю и да кажат, ето този човек ми харесва. Или много личности, примерно, излизат в общественото пространство, но те не искат да бъдат, така да се каже, дълбоко въвлечени в политическия живот. И съответно политическата система изтласква интелигентните, съвестните, тези, които реално могат нещо да направят. И съответно това е, нали, процес, при който пък
хората не могат да видят някакво представителство, защото тези хора ги няма и те не искат да отиват и да гласуват за някой, който за тях е едно и също, примерно 5 партии, на тях им се виждат всички лидери горе-долу еднакви, или ще обслужват някакви чужди интереси, или ще обслужват едната партия. Не едната партия, много партии се създават, за да обслужат интереса на други партии, или да се прави, така да се каже, фалшива опозиция. И съответно, нали, по-нормалните, по-умните хора, те го виждат това нещо. Те не искат да отидат да хабят, така да се каже, и времето си, и гласа си. Но това е грешно, защото по-добре да гласуват, може би, за някаква малка партия, която няма да влезе дори в парламента или нещо такова, защото иначе гласа им отива точно при най-порочните. Да, обаче тук се получава един конфликт с това, което казахте в началото, поради простата причина, че духовността изисква вътрешно усилие. Защото говорихме точно за вътрешното израстване, което е свързано с вътрешно осмисляне, споменахме философията, т.е. да осъзнаеш някакви неща за себе си, за обществото, за това какво се случва в цялостната система и по някакъв начин да го изразиш. А реално погледнато ние виждаме едни хора, които чакат някой да даде решение. Което е в конфликт с тази духовната част. Защото ако тази духовна част и имаше, което разбира се аз подкрепям, но ако имаше наистина беше изразена, те нямаше да изчакват. Ние имаме, предполагам, знаете много добре, ако сам не си помогнеш, и Господ не може да ти помогне. Може би тези хора изчакват някакви световни процеси, в които вярват, защото аз всеки път казвам, че бъдещето на България са българите в чужбина или българите, които поне са били за известно време навън и са се върнали, защото те имат някакси много по-така широк поглед и отделно смятам, че те не биха търпяли ситуацията, която е тук, така да се каже, на дадена група дерибеи. Нали, ако един човек е видял доста повече неща, има повече контакти, които са над определено местно ниво, те реално, когато се върнат, ще искат да променят тази ситуация и няма да искат да се подчиняват на дадена местна група тук. Ако? Да. Ако се върнат. Но вие виждате, че в момента икономическата обстановка в Западна Европа отива надолу. В Щатите също не се знае какво ще се случи. Близкия изток, горе-долу във всяка една страна има някакъв конфликт. Не дай си Боже да се затворят някакви проходи, няма да има и храна да достига до така в момента финансовия център и елитния център, който се образува Дубай. Във всяка една точка на света става все по-лошо, а когато става по-лошо там, съответно хората обръщат поглед към родината си, която реално им е като пристан в трудни моменти. Тоест, вие смятате, че определени процеси, които ние всъщност ги виждаме, Европа е затворена между търговска война, която в момента е в пауза, и между военен конфликт, война, наклонена черта, специална военна операция, тъй като аз не искам да го квалифицирам нито в едната, нито в другата посока. Тоест, вие смятате, че това ще бъде един вид катализатор, който ще така подсети българите, че всъщност те имат своя страна и че евентуално някакъв ангажимент може би. Да, вие видяхте по време на COVID-пандемията, реално колко много хора се бяха върнали тук, когато бяха затворени училища. Примерно аз тогава бях в Лондон и училищата бяха затворени, хората работеха онлайн и в един такъв момент всеки се сеща отново за родината си. И аз мятам, че ако се случи някакъв такъв подобен или катаклизъм или нещо, което така да поразтърси света и ситуацията, нали, да не е толкова спокойна, страшно много хора ще се върнат. Дори във Великобритания така лейбъристската партия вдигна данъците изключително много. Много хора оттам, той като вълна
се изнесоха към Дубай, но много хора не могат да живеят в Дубай заради климатичните условия. И много от тях търсят вече поглед към Европа и съответно тук данъците са много ниски, така че все повече хора, даже към мен имало запитвания, нали, каква е ситуацията тук, ако се преместят тук. И то така доста успешни хора с семействата си. Аз смятам, че понеже се очаква, може би в бъдеще и работната седмица да се намали. Много хора ще работят онлайн половината от седмицата и като цяло ние имаме прекрасни села и аз всеки път казвам, че трябва да се развиват инфраструктурно и така, за да могат да поемат, ако има някаква вълна вече на приток към България на хора, да могат селата да ги поемат, ако са достатъчно развити. Въпросът е, че аз пак се връщам на това, че някак си ние бягаме от отговорност и отново чакаме някой един вид отвънка да бъде спасителя, някой да дойде да го оправи, да щракне с пръсти и да го оправи. И на мен ми се иска да намериме причината за липсата на воля тук вътре. Защото очакването, това, което ще се случи, аз споделям до известна степен вашите притеснения за Европа специално. Въпросът е, че да се очаква масово завръщане, особено на хора, тъй като аз съм живял близо 10 години в Европа и много добре знам как съм тръгнал и как са тръгнали и повечето българи, които са живяли там. И в един момент се оказва, че нали, тази цялата тежест пада върху гърбовете на хора, които цял живот са влачили. И тук малко има А кои са хората, които цял живот? Имате предвид хората, които са в България? Хората, които са заминали навънка. Там никой не ни е очаквал с цветя и рози. Там ние сме се справили, вие също живеете в чужбина и знаете много добре, че ние не сме кой знае колко така добре приети. На практика до голяма степен българите, особено в началото, беше абсолютно управене по единично, кой както може. И в интерес на истината тези общности, за които вие говорите тук за България, те се случват там, но се случват сега. От няколко години вече ги има тези общности. А защо не се случват тук? Защо българите тук не могат да намерят пресечната точка, за да създадат тези общности, за които вие говорите? Което реално погледнато е в сърцевината на проблема. И аз съм съгласен от една страна, че ще има хора, които ще се върнат. Въпросът е защо тези тук не поемат отговорност, защо отново се чака отвън и защо трябва тези отвън, които вече са изнесли някаква тежест, връщайки се обратно, да продължат така да се каже, да влачат тази тежест. По принцип, след като сте живяли в чужбина, виждате, че реално на всеки човек визитната картичка в чужбина е неговата държава. Каквото и да постигнете в чужбина, ако държавата вие идвате от някаква държава, която не е успешна, не е уредена, не е уважавана, вие винаги сте подценяван, вратите по-скоро са затворени, отколкото отворени. И именно за това смятам, че точно тези хора отвън, които вече са изпитали това нещо, защото хората, които живеят тук, те някакси са по-капсулирани, те при много от тях казват, България е най-хубаво, нали, и така нататък. Хората, които са навън, те реално имат поглед на това, че нашата страна нито е уважавана, нито изглежда добре, дори за един инвеститор, който идва тук, няма какво да предложи, дори като елементарни заведения или дори марките хотели, сега знам, че отварят, нали, да не ги споменавам, но дори няма някакси никакъв международен, така да се каже, дух. И аз за това вярвам, че точно тези хора, които вече са го изпитали на гърба си, те ще имат хъса и желанието да променят нещо, защото другите просто нямат визията да го направят. Защото ти когато живееш само тук, ти не можеш да видиш какво е точно навънка. Дори да пътуваш на екскурзия е различно. Те нямат възможност да направят сравнението поради простата причина, че не са го изживяли, не са го видяли това нещо. Да, не са го изживяли, не са го видяли. И отделно сега тук има доста застаряващо население, както
по принцип в Европа. Много от тях просто вече нямат физическата възможност. Това са хора, които все пак са изградили страната, но те са съвсем, те имат така носталгия по-скоро към миналото, отколкото нали, да гледат какво да направят в бъдещето, а и все пак те са по-възрастни хора, за които по-скоро ние трябва и държавата да се грижим, отколкото да очакваме от тях нали, да продължат да правят за страната, след като те вече са дали труда си. Младите, много от тях са доста интелигентни, доста предприемчиви, но тези, които са от тази група, те повечето отиват да учат навън в университет. След това срещат, да кажем, любов, остават там или пък си намират работа и вече нали, живота им тръгва на едно друго място и те не могат просто да оставят всичко, което са започнали там да градят, за да се върнат. Има група млади хора в България, които въобще не се интересуват какво се случва нито с политиката, нито с икономиката, нито с страната. Те, така да се каже, търсят по-лесен живот или се опитват да живеят още от времето на 90-те, когато ако може нали, да се случи някаква, така да се каже, далавера. Или работят нали, работа, но нямат предприемачески дух. И така много от тях са дори деца на така успелите олигарси, които са ги изпратили да учат навън. Те са се върнали тук, но вместо примерно да продължават да градат нещо, или поне те са способни да унищожат и порочните бизнеси на бащите си от това, че нямат никаква амбиция и просто искат да ходят по заведенията, да кажем с охрана, да пият, да пушат, някои от тях взимат сигурно и наркотици. И просто някаква деградация така се наблюдава в една част от младежите. Но аз пак вярвам, че просто ситуацията в света не отива на добре и България, защото една страна, която толкова време е била, така да се каже, на дъното, вече няма друг изход, освен да полети нагоре. Защото когато вече си ударил, така да се каже, абсолютното дъно, няма на къде другаде да отидеш. По моите възприятия дъното може да е безкрайно в общи линии. Не, винаги има цикли някакси, в които една страна, примерно Великобритания, да кажем преди 15 години, определено Лондон беше като центъра на света. Всичко се случваше там, всеки успял човек искаше да живее там. След Брекзит, след пандемията, тръгна надолу. Преди Лондон беше Париж, така да се каже, място, където всеки един успял, богат, световен човек искаше да бъде. Вайба на света беше в Париж, говоря за преди около 20 години. След това Париж някакси тръгна надолу, стана Лондон, сега Лондон тръгна надолу. Да се надяваме, че сега е Източна Европа, заради много от природните си ресурси, природни богатства, ще бъде оценена в ситуация на една, примерно, продоволствена криза или недостиг на чиста вода. Така са моите прогнози. Фаталист. Да. Фаталист. Малко да се надяваме, нали, другите да станат по-зле, за да може ние да станем по-добре, защото иначе не виждам друг вариант. Това е изключително национално. В интерес на истината, в интерес на истината, ние изобщо го нямаме това нещо като разсъждение, т.е. егоизма малко ни липсва. Да пожелаеме за нас, да го поискаме за нас, защото в крайна сметка то от някъде трябва да дойде. Може би това е от времето още на социализма, когато са ти казвали, че не можеш и ти можеш да достигнеш само един предел на развитие. Нали? Ако си партиен член, можеш и повече. Малко повече, добре, но примерно няма мишки, няма лъвове, няма зайци, всички са зайци. Нали, ако тръгнеш да ставаш от заек лъв, веднага те връщат на заек. Така че те някак си нямат простора да мечтаят.
за това страната да наистина да стане много по-добре от другите страни. И оттам вече го няма и егоизма, нали, да искаш ти да си номер едно. Ама всъщност ние имаме цялата свобода в България. Ние имаме възможност да проведеме нали, този разговор. Реално погледнато аз не разглеждам нещата в черно и бяло. Опитвам се да сложа и определен нюанс. И така да се каже, тази цялата безхаберия последните 35 години даде възможност в общи линии всеки да се изрази по някакъв начин. Въпросът е, че аз пак се връщам на това, че го няма изразяването. Липсва това изразяване и единственото нещо, което слушаме, отново пак ще се върна на това, че слушаме приказката за колко е хубав Европейския съюз, особено това ми е много любимо, когато хора, които реално погледнато не са живяли там или са ходили само на почивка и за някакво кратко време разказват или колко е хубав Съветския съюз или Русия днес, пак хора, които може би не са ходили там. Тези разкази, липсва този егоистичния разказ. Абсолютно изтрит и в интерес на истината, даже за момент си мисля, че ние не искаме да го чуеме. В смисъл, ние не го искаме този разказ. Ами не, ние просто трябва да се научиме да обичаме, да уважаваме идентичността си и да я пресъздадем отново, защото в България има идентичност, но някак си е все едно погребана, въобще не се отделя внимание на нея. Вие виждате както, примерно, Британската империя, тя запазила всяка една сграда, поддържат се сгради на по 300 години, всеки ден се мажат оградките, оправят се цветята, то от сградата вече рухва, обаче, нали, е запазена по всеки един възможен начин, докато въобще не ни интересува дали някаква сграда ще се бутне, какво ще се построи на нейно място, няма никаква естетика, няма никакво уважение към българския дух и точно просто трябва хора, които наистина обичат този български дух, искат да го запазят, имат визията. А кое е това българския дух? Ами, примерно, всяка една страна някак си носи идентичност. Примерно отивате в Париж, виждате Айфеловата кула, виждате хиляди други неща, които крещят здравейте, вие сте в Париж. Когато отидете в София, има Александър Невски, оттам нататък какво виждате? Нищо. Там не крещи здравейте, аз съм София. Имаме жълтите павета. Да, пренаредени хиляди пъти, но няма, просто трябва да се създаде идентичност. Тя със сигурност е имало някакъв дух в София. Преди това съм виждала стари снимки. Виждате как просто е различно. В момента е се едно... Добре, ама този дух не идва ли вътре от нас? Защо идва от нас. Защо трябва да бъде сграда или улица? Ами те духа на хората се пресъздава в отделните елементи, които го заобикалят. Съответно, давам за пример сграда, защото хората ще живеят в тези сгради или минават всеки ден и ще искат да ги пресъздадат от това, което чувстват. Така че, нали, то просто духа на хората се отпечатва върху всичко, което ги заобикаля. Но просто в България някакси няма този дух на индивидуалност като нация. Мисля, ние да се определиме, ние сме това и искаме да го промотираме навън, искаме да го отстояваме. Дори празниците, един празник искаме да заличиме, друг не уважаваме, трети отново пак имаше къвги, евроатлантици не искат този празник, русофили друг. Да, и непрекъснато се занимаваме с някакви външни фактори, които реално въобще не се интересуват от толкова чак от нашата държава, обаче ние по цял ден спориме само върху това и никой не се интересува, че страната в момента е залята от боклук. Има толкова много, примерно, незаконни сметища, никой не се интересува да изчисти страната, след това да я подреди и да я изгради наново, така че отвън да пожелаят да дойдат тук. Те отиват непрекъснато и се слагат на някакви държави навън, интересуват се от неща, които нямат нищо общо с нашата страна. Добре, според вас това трябва да дойде отдолу нагоре или отгоре надолу? Това, което имам предвид е, че ние трябва да имаме вътрешното разбиране за това, че не трябва да си изхвърляме буклука, за това, че искаме по-красива среда, за това, че следиме
това какво се случва в политиката и желаеме тази политика да служи на нас, или трябва да дойде по обратния начин, т.е. да дойде спасителя, съответно ние да го оплюеме 20 000 пъти, защото той някъде е сбъркал, всички са хора и всички бъркат, но все пак ако успее да ни оправи, да му ръкопляскаме накрая. И то как ще ни оправи, не е много ясно. И двете неща трябва да се случат. Примерно в Дубай от факта, че има управник, който знае какво прави, управляващ, който знае какво прави, има ред, има дисциплина и въпреки, че там в момента са, така да се каже, нации от цял свят, които по принцип са неконтролируеми в техните собствени държави, той е сумял да ги контролира по такъв начин, че никой не се осмелява да прави нищо. И дори ти да правиш някакви нередности в твоята страна, когато отидеш там, абсолютно спазваш правилата, защото знаеш, че ако не ги спазваш, ти не можеш повече да отидеш в тази страна, ще отидеш в затвора за определено време и така нататък. И тук трябва някой, който да въведе ред. Да въведе дисциплина и да се знае. Ти ако примерно караш с превишена скорост, блъснеш човек, не можеш да влезеш в затвора за 1 година, след това да си освободен, ако отиваш и биеш някакви хора, не може примерно баща ти, чичо ти, дядо ти и така нататък след това да платят за теб и да излезеш. Не, трябва да има абсолютно строги, направо крумови закони. Да, обаче това, нали, специално мене, вероятно и зрителите ни връща така една горчивина, тъй като аз свързвам подобен тип нещо с социализма. В интерес на истината, аз изобщо не съм фен, в смисъл в никакъв случай не го разглеждам като черно и бяло. Там е имало различни елементи, някои от тях са относително позитивни, други относително отрицателни. Въпросът е, че точно този, който вие споменавате за реда, аз отново се връщам на това, че той трябва да идва от вътрешното самосъзнание. Разбира се, не казвам в никакъв случай, че не трябва да има законодателство и че не трябва да има ред, но в крайна сметка това, което слушам и по телевизията, ще променяме законите. Добре, ти хубаво ще промениш законите, но когато имаш системен проблем, който се изразява на практика в това, че всички хора в тази структура, която трябва да прилагат тези закони, дали са свързани с някой, дали е страх от някой, дали са корумпирани или някакъв друг случай имат, това, че ти ще промениш 2 или 3 или 5 закона, ти не можеш да промениш цялата структура. Не, напротив, можеш. Абсолютно можеш да промениш цялата структура, защото когато първият ти приоритет, преди всички останали приоритети, дали някой ще си помисли, че сме по времето на социализма, дали някой ще си помисли нещо друго, не те интересува. Първият приоритет, това е държавата ти, как изглежда, как хората са защитени в нея, как я виждат отвън, как хората се чувстват вътре. Това е първият приоритет – държавата и как тя функционира за доброто и за благото на хората, които искат да спазват правилата в нея. В момента, в който ти като индивид вредиш на друг индивид, трябва задължително да има закон, който да те накаже, за да може да не го повториш. Не може някой човек, който е примерно тук стана този педофилски скандал, ти да отидеш и примерно да правиш някакви неща на деца и след това просто да бъдеш задържан, разпитан и пуснат. Това за мен е абсолютно недопустимо. Ако искаме държавата да функционира, абсолютно трябва управляващите да вземат нещата в свои ръце и да има наказания за тези, които пречат на това държавата да функционира по нормален начин. Когато са в едни закони, вие казвате няма кой да ги спазва. И първият човек, който не ги е спазил, ще получи наказание. Съответно, втория човек може да си каже, не, то за мен няма да важи, обаче ще получи наказание и той. И третия вече няма да се осмели това да го прави. Не може хора, които са примерно пияни, заляни от някаква кръчма, да се качват на коли, да блъскат младежи, които са с потенциал, с развитие и мечтаещи за бъдещето, те да не са вече сред нас. След това този човек дори да не бъде наказан и да излезе, да кажем, след 1-2 години от затвора, след това да блъсне още други младежи. И смисъл, това нещо трябва да бъде с закон спряно и с закон, който се изпълнява. Вие вярвате изключително много в държавата. Държавата е такава, каквато я направят управляващите.
една държава, аз виждам какво се случва в Обединените арабски емирства. Аз го видях със собствените си очи. Значи там, ако не спазваш правилата, моментално има наказание за тебе. Абсолютно всяка една страна може да функционира по същия начин, ако има съответно хора, които искат да си свършат работата за това, за което са избрани. Един по-личен въпрос. Откъде идва това ваше чувство за държавата? Тъй като вие наистина го взимате при сърце. Сега не знам дали зрителите ще го видят, но тъй като доста от това, което слушаме и по медиите, от това, което виждаме всеки ден, по-скоро ние не се интересуваме. Вие защо така с плам изразявате това мнение? Защото аз съм изключително вярващ човек. В смисъл, аз може би единственото, в което вярвам, това е Бог. И смятам, че ако той е решил, че аз трябва да се рода в тази държава, значи аз е трябвало да се рода в тази държава за нещо. И трябва да уважавам тази държава и трябва да положа всички усилия, които мога, да й дам някакво развитие за останалите хора, които предстои да се родят в нея или вече са се родили. Смятам, че всеки един силен човек носи частица от Господ в себе си и съответно иска да помага на останалите. А според мен няма по-добър начин да помогнеш, освен да помогнеш на страната си, защото по този начин помагаш на много по-голяма група от хора. Вие желаете да поемете отговорност. Така ли да го разбираме? Ами аз желая да поема отговорност, да, особено ако имам съмишленици. Защото една държава не може да се управлява, нали, само от един човек, но аз определено бих поела отговорност, ако намеря хора, които мислят като мен и видя хора, които са с абсолютно отдадена душа на страната и не ги интересува, нали, никакви отделни странични неща, от които биха могли да се възползват, ако съответно са на дадени позиции. Но да кажем, ако се съберем, аз вече се срещам с доста хора, които определено така мислят като мен, определено искат да направят нещо истинско за страната. Хора дори, които са се отказали от материалното, за да отидат да живеят, примерно, на село, да правят някакви семинари, така да събуждат повече души, ако мога да го нарека по този начин, които съответно като се събудят, смятам, че също биха могли да се присъединят към другите, които вече са събудени, които искат да правят нещо. Да се надяваме, че този оптимизъм в някакъв момент ще даде плод. Ние споменахме за чужбина, аз може би да прехвърлим малко разговора в тази посока. Защо Европа се сети 3 години след началото на този военен конфликт, че не е въоръжена? И това нещо, нали, извинявам се, може би някъде е казано, но аз поне не съм чул някой да го коментира. Как можеш да имаш ти, ако се върнем на елит, който реално погледнато е проспал 3 години и де-факто е проспал не просто 3, той е проспал едно десетилетие, тъй като този конфликт е още от 2014. Защо се получава това? Ами може би зад това въоръжаване, така да се каже, стоят може би някакви други цели, защото аз не смятам първо, че Русия ще напада която и да е страна в Европа. Те си имат, както казах... Как те нападнаха? Те нападнаха Украйна, но те имат този конфликт още от 2014 година. Както виждате, те дори не могат да се оправят още с Украйна. Камо ли в момента да тръгнат да нападат други страни. Европа трябва да погледне първо икономически какво се случва в почти всяка една страна в Европа в момента. Икономиката абсолютно рухва. Аз не виждам, няма и дори, значи ти за да искаш да водиш война, ти трябва да имаш първо ресурси и второ хора, които да искат да бъдат в армиите и така нататък. Повечето младежи в Европа, аз не мисля, че те, така да се каже, са годни за армията. Тоест, вие искате да кажете, че ние, става въпрос като Европа, като
цялост. В цялост ние нямаме мотивацията, защото поне това, което излиза като данни от Русия е, че 70-80% застават за действията на Кремъл. Ние нямаме военния потенциал, ние нямаме ресурса, и тук говорим ресурс от гледна точка на горива, на метали, защото армията се движи Те идват от Русия тези ресурси, идваха. Ти не можеш да воюваш със страна, от която са ти идвали ресурсите. Ти, съответно, когато тези ресурси спрат, те вече спряха, ти нямаш ресурси. Откъде ще идват тези ресурси? Те идваха от Русия всички тези ресурси, и горива и всичко останало. Добре, но все пак разказа на евроатлантиците е, че ние можем да победиме, и аз в интерес на истината съм го оставил отворено. В смисъл, аз в момента не мога да взема страна поради проста причина, че нямам абсолютно никаква идея дали можем или не можем. Кога в историята някой е победил Русия военно? Дайте ми един пример. В историята, за всички времена, които ние знаем, кога Русия е била победена военно? В интерес на истината на тях в общи линии съдбата им поднася възможности, тъй като и двата пъти, когато са стигали до Москва, и двата пъти ги е хващало зимата. Единия път Наполеон, другия път Хитлер. И реално погледнато това е една от пречките. Може би вашия бог бди над тях. Той Бог бди по принцип над мира, според мен. Нали, аз съм далеч от мисълта, че съм съгласна да се нападат страни, както беше нападната Украйна. Аз съм съгласен. Но аз съм изключително против това да се изпращат непрекъснато млади момчета на фронта от най-бедните семейства. Значи, това, което се случи в Украйна и в Русия, всички богати украинци са в Дубай, изтеглиха там семействата си. Тези, които отидоха на фронта, са реално синовете на бедните семейства, които не можаха да се откупят. Работническата класа. Да, работническата класа. И това за мен е изключително, ако отново говорим за Бог, изключително несправедливо, отвратително общо взето. Отделно някакви милиарди идваха от Съединените американски щати и от Европа, които дори Зеленски каза, че не знаел къде са част от милиардите. Нали, вече не знам те по трасето, дали той е виновен, кой е виновен и така нататък, но едни милиарди просто изчезнаха. Не знам какъв брой хора просто загинаха. И цялата тази война можеше да бъде предотвратена, ако просто се беше седнал на масата с преговорите по-рано. Добре, в такава ситуация, ако ние реално имаме някакъв военен конфликт, който ескалира, или някаква икономическа криза, която ескалира, т.е. имаме общество, което, както вие смятате, така и аз, няма особено голямо доверие към властта, тогава какво се случва? Ами какво се случва? Случва се граждански войни. Това се случва. В един момент, когато ти видиш, че тези, които са избрали да защитават интереса ти, реално вървят срещу интереса ти, погубват всичко възможно, което реално може да те храни, може да, нали, да ти бъде от полза, защото те сипват икономиката. Това, което можеш да направиш, е просто да излезеш на улицата и да се бориш по някакъв начин за убежденията си, за това, което смяташ, че е правилно. И в един момент смятам, че точно това ще стане. Аз затова се изпирам по принцип в момента да влизам и в политиката, защото смятам, че хората ще се обърнат изключително така жестоко към политиците и към всеки един, който са избрали да защитава интереса му, а той е направил това, което правят в момента те. Но ние тук можем да имаме хубавия разказ, стига някой да разкаже този разказ и да обясни, т.е. според мен персонално, ние имаме пътека, по която можем да минем и да избегнем това цялото нещо. Въпросът е, че изглежда в интерес на истината, ако трябва да бъда откровен, смятам, че инструментите, които в момента така се бленуват от правителството, че едва ли не ще спасат цялата ситуация, точно тези инструменти ще ги закопаят, но това, разбира се, ще го видим във времето. Говоря за еврото и за
така нареченото CBDC. Вие, примерно, за или против сте приемането на еврото? Сега в тези условия? Сега в тези условия не. По принцип нямам нищо против, ако имаме други условия, но така или иначе, тъй като аз се интересувам от такава финансова история, на практика това за европейския континент ще бъде трети или четвърти опит. Говорим в един по-широк мащаб под Римската империя до момента, трети или четвърти опит да се обединим в една валута. Първия път е Римската империя, втория път е Латинския съюз, Латинския монетарен съюз, третия път можем да говорим за това, че ако Хитлер беше победил, също щяхме да имаме единна валута и сега това е вече четвъртия път. За Европа това са в рамките на 2000 години правени поне 3 опита. Нито един от тях не е приключил добре. От тази гледна точка не съм убеден, че такова нещо би свършило добре в някакъв момент. Но в никакъв случай не го отказвам като възможност. Аз винаги съм била за силна Европа. Аз просто много обичам Европа и винаги съм искала Европа да е, така да се каже, обединена и силна, но за съжаление лидерите, които имаме в момента в Европа, на отделните държави, не смятам, че са силни лидери, не смятам, че политиките, които, нали, водят, ще доведат Европа до разцвет, защото това, което наблюдаваме, престъпност във всеки един световен град. Примерно в Лондон стана все по-зле. Със всеки изминал ден става все по-зле. Хора се нападат на улицата, не се взимат никакви мерки. В смисъл, нападат се отделно всички тези мигранти, които заляха Европа. Икономиката отива надолу. В момента искат, нали, това въоръжаване, нещо, което според мен в момента е излишно, при положение, че те не се грижат за икономиките на страните, да дават всичките тези пари за въоръжаване. Според мен е абсурдно, те ще погубят направо населението по този начин. Още в Древен Рим са го казали, когато нещата се изпуснат, плаща и на армията и не мисли за друго. Но те с това признават, че нещата са изпуснати. Затова казвам, че аз не мисля, че в този момент с тези лидери в Европа България трябва да приема еврото. Просто тя не е готова за еврото. Иначе лева като цяло, ако не е вързан за еврото, той така беше изключително несигурна валута. Така че това, че е вързан към еврото, нали, беше предимство, но в момента процесите, които се случват и отделно, че България икономически не е готова, реално, според мен е по-добре на този етап да се въздържим от еврото. Аз по принцип съм също на това мнение, но в крайна сметка, ако е нужно да го видиме, да го усетиме, за да може да бъде разбрано, тъй като все пак, нали, има различни мнения, хората не вярват и с право не вярват, защото смятам, че 35 години никой не се е опитал по някаква форма да стигне по-задълбочено. Съгласен съм да се изчака, но в крайна сметка, ако няма друго решение, е по-добре да влеземе, за да се приключат по-бързо процесите да се приключат. Аз мисля, че сега нещата се случват доста забързано. Имаме достатъчно, така да се каже, опасности, които дебнат, че да правим експерименти, нали, по този начин. Не ние с вас, но в крайна сметка. Да, разбирам, но смятам, че на този етап е по-добре да подходим разумно и аз не виждам защо поне толкова се страхуваме от референдуми. Ако има, така да се каже, чак такава дискусия в момента в обществото, каквато е за еврото, защото аз виждам почти всяка дискусия е свързана по някакъв начин с това, просто трябва да се свика един референдум. Ама в интерес на истината, то няма абсолютно никакъв смисъл да се свиква референдум. Картината е кристално ясна. Данните от БНБ го показват. На мен персонално не са ми нужни социологически изследвания с извадки от по 1000-2000 човека. Могат да си извадат статистиката за депозитите и за кредити и там е крещящо. 75% от парите на българите седат в левове. Видно, точно, ясно, крайно, конкретно и така нататък. Преди няколко месеца излезе един от изпълнителните директори на една от големите компании за цветни метали и каза:
българите са на трето място в Европа по физическо злато, по притежание на физическо злато. Защо аз трябва да слушам най-различни анализатори, философи, хора, които разсъждават, когато ние имаме ясни, точни фактологични данни, че българите не го искат. И те не го искат с 50% плюс един глас, а тук говорим за поне 60-70%, ако не и повече. Можем да говорим и за 75%, ако се проведе референдум, тъй като последният референдум, който се проведе, не знам дали знаете, за добив на злато в София област, там излезнаха над 80%. От избори, които ние имаме 30, 35, 40% избирателна активност, хората се организираха. И според мен това е точно една от големите грешки на този елит, в кавички, това, че той по никакъв начин не се опитва да консолидира някакво доверие, а напротив. И щом сме тръгнали в тази траектория, щом имаме общество, което вижда ясно, осъзнава, че това не е много добре. И тук пак аз не съм против еврото, айде да изчакаме. Аз не съм даже като Костадинов. Не казвам 2049, айде да изчакаме до и 30. Само 5 години. Да. Той 30 не се знае въобще какво ще се случи с други процеси, но според мен трябва да се изчака със сигурност. Ще видим сега и конвергентния доклад, като излезе, какво ще каже и така. Аз мисля, че той ще много ясно и точно ще каже, че всичко е наред. Поради простата причина, че де-факто ние им трябваме на тях. Ще изчакаме до юли. Някакъв призив към зрителите? Според мен се намираме във време, в което сме на прага на катаклизъм или катарзис. И единствено от нас, като хора, като общество, като души, зависи кой от двата пътя ще изберем. И аз искам просто да призова повечето, особено българи, да започнат да се обръщат все повече към духовните неща, отколкото към материалните, за да може да изведем България по пътя на катарзиса, а не на катаклизма. Очакваме включване от вас. Благодаря за този разговор.